Термаш е безопасна, еднократна и неинвазивна процедура за стягане на кожата и очертаване на контура на лицето и тялото. Началото на процедурата се поставя с разграфяване на лицето със специална маркираща хартия. Квадратчетата са означени с различни букви и цифри, за да не бъде пропуснат нито сантиметър от третираната зона. Върху лицето се нанася гел, който от една страна спомага за контакта на накрайника с кожата, а от друга охлажда третираната повърхност. Машината се калиброва с един празен импулс и същинската процедура започва. Преминава се през всички квадратчета и кръгчета, които бележат пресечната точка на 4 съседни квадратчета. Възможни са два типа движения на накрайника – зигзагообразно, при което се редуват квадратче с кръгче, и право, при което се преминава цял ред квадратчета, а след това ред кръгчета. Благодарение на действието на гела и охлаждащия газ, който се изпуска през накрайника, както и на различните степени на вибрация на накрайника, процедурата е безболезнена. Новост при това последно поколение накрайници е рамката на мембраната, която концентрира затоплянето в обработваната площ и същевременно предпазва кожата от изгаряне. Предварително набелязаните критични зони се третират с 2 до 4 преминавания. Маркират се и работни вектори, за да се получи повдигане на кожата. По време на процедурата се наблюдава едем и зачервяване на кожата, а степента на появата им е ориентир за добра реакция. Първо се третира едната половина от лицето, а след това и другата. По преценка на лекаря, ако акумулираната топлина е твърде голяма, двете половини могат и да се редуват. Процедурата се извършва без болкоуспокояваща или местна упойка, тъй като нивото на третиране се съобразява с индивидуалното усещане на клиента. След завършване на процедурата се преценява непосредствената реакция на кожата. При над 90% от клиентите се наблюдава видима разлика спрямо момента преди процедурата. До няколко дни тази разлика изчезва, но в следващите от 3 до 6 месеца нараства производството на колаген и се заздравяват връзките на колагеновите нишки. Тогава се постига и крайния резултат от процедурата термаш.